Уважаеми слушатели, приятели на Българското национално радио и програма Хоризонт, за мен е удоволствие да кажа добра среща в ефира ни на колегата Емил Русанов, вестник Будилник, най-интересният и най-разпространеният български вестник в Великобритания. Здравейте! Защо решихте да правите българско издание в Великобритания? Здравейте! Аз само да те уточня, че от миналата година, от март месец с COVID-пандемията, вече сме онлайн издание. Така че ние пак сме най-четените и най-интересната медия. Но тук с всички тези неща около Brexit, около COVID-пандемията и ние вече сме онлайн. Но пък за сметка на това, тук реализираме един българиен, както са Будилник, Channel UK. Това е видеоканал, в който каним гости, излучваме го в Facebook и в YouTube. Така че, като че ли печата вече остава на заден план в световен мащаб, така или иначе. Но информираме тук българската общност с важните неща от България, от света, от Великобритания и така, опитваме се да бъдем полезни. Нека отново задам въпроса. Защо решихте да правите това издание сега вече в онлайн вариант, както разбрахме преди това на книжен такъв? Още аз, откакто пристигнах в Великобритания 2001 година, разбрах, че тук общността ще се развива. Общността имаше нужда така от някакъв център, информационен център, център за обединение и един вид, нали? Защото ние чрез вестника тази общност малко от малко сме сплотили. Отделно не само вестника, той е свързан с организиране на събития, театри, концерти и така нататък. Така че е важно, важна стъпка беше ние да информираме нашата общност, нали? Защото ние бяхме 350 хиляди преди Брекзит, сега сме около 300 хиляди, което не е малко. Имаме нужда от информационен източник, макар че всички българи следят и българските медии, български телевизии, радиа и така нататък. Точно заради това. Има общност, има българите, трябва да бъдете информирани. И защо точно Будилник го кръсти? Ами Будилник, защото то самото ми подсказва, нали, че трябва да сме будни, защото когато сме заспали, ето ни в чужбина, по стечение на обстоятелствата, които аз мога да ви кажа, че българите в чужбина не са по собствено желание. Питат ме, кой ви изгони? Добре, бе, кой ви изгони от България? И аз казвам, ами никой не ни изгони, ни мутията ни изгони от България. Но аз, господин Русанов, искам да попитам вие лично, защо толкова години останахте в Великобритания? Ами аз сега ще ви кажа. Така, принципно основният фактор за напускане на България, това е финансовия фактор. Икономически имигранти сме в чужбина, но с течението на времето ние разбрахме, че на нас не се живее в една нормални уредени държави. Парите остават на второ, трето и пето място. Но ние искаме да живеем в нормални, свободни държави, в които ние се чувстваме като хора, отношението към нас е като към хора. Нали? Защото аз това не го усетих в България, когато живях 23 години. Напуснах България на 23 години. И не мога да разбира защо ние българите продължаваме да се държим един към друг като врагове по някакъв начин. Аз така го чувствам. Докато тук работещите институции ме карат да се чувствам човек, нали? Въпреки че съм някакъв си от... Аз така се чувствам. Дошил някакъв си от някъде си в тяхната държава, обаче хората се отнасят като с хора към нас на първо място. Така че именно това задържа българите, които са излезли в чужбина, макар и за малко, те остават за постоянно. Макар че са с постоянен поглед към България. Нали, това не трябва да го забравяме, че ние сме с постоянно отправен поглед към България и се вълнуваме от всички събития, които се случват и не се случват в родината ни. Сега предстоят избори на 14 ноември в България, да, за президент и парламент. Да. Как мислите, българската общност ще гласува ли? Българската общност много активно ще гласува. Искам само да спомена, не забравяйте, че не знам дали имате информация, но още 2018 година по наша инициатива, по моя, ние организирахме първите антиправителствени протести срещу управлението на Борисов и Кирил 2018 на 16 септември. Така че протести организирахме и пред Еврокомисията в Брюксел, протести организирахме и пред българските посолства в чужбина, горе още 2018, жълти жилетки 2019 се опитахме в България на брен. Така че ние в чужбина сме много активни. Защо сме активни? Защото ние виждаме контраста. Добре, как може във всички останали държави в Европейския съюз и по света хората да живеят по този
имало начин, а ние 32 години да не можем да постигнем един елементарен стандарт на живот, едно така елементарно чувство за справедливост някакси, да усещаме, че има справедливост в нашата държава. Така че българите ще гласуват така много активно, нали? Надявам се този път да проявят разум, нали? Защото имаше така много, според мен вече това е мое виждане. Сега имахме обвинение, нали, аз тук имам и други страници във Фейсбук, активни, водим лайфове. Основното обвинение към нас, българите в чужбина, че ние сме гласували за Има такъв народ и Слави Трифонов. Сега, в Англия, да, така се случи и аз го определям. Причината за това е двата хубави концерта на Слави, които направи през последните няколко години. И не знам по какъв начин хората видяха, нали, Слави Трифонов, новия месия. Сега не знам за кого ще гласуват. Пуснал съм едно проучване в Будилник. Най-голяма подкрепа имат така новата двойка Кирил Петков, Асен Василев там с тяхното движение. Продължаваме промяната. Не мога да ви кажа, настроенията също са по наше проучване, че Румен Радев има около 63% подкрепа пак в нашия уебсайт анкета. Така че ние ще гласуваме активно и доколкото може с избори да променим нещо, да, ние ще участваме в това нещо. Господин Ерусанов, разкажете малко повече за себе си. Какво завършихте в България? С какво се занимавате там в Великобритания? Ами аз завърших радиотелевизионна техника, магистър в Техническия университет във Варна. Младо инженерче, дипломирано, образовано, тръгнах да си търся работа във Варна и ударих на камък и реших да излезна в чужбина за малко, както всеки един българин от 2 милиона и половина, които на чужбина, и реших да излезе за малко, да скара някой лев и да се върне или да си купи там жилище или да инвестира в бизнес. Един път, като напуснем обаче, връщането става много трудно и невъзможно, първо защото на нас започва да ни харесва да живеем в нормални държави. Парите, аз казах, в началото са фактор, нали? Но в един момент, нали, те остават на по-заден план. Защото чувството да живееш в нормална държава, уникално и неописуемо, аз искам това да се случи в България и се надявам тук с тези промени, които тръгнаха, може би, от няколко години сам, да се случи това нещо, защото виждам, че българите в чужбина също не се чувстват на мястото си в чужди държави. Обаче пък няма и как да се преберат в България, защото то просто няма условия за живот. Така че аз 2001 напуснах, започнах с изданието на вестника 2002. Оттам нататък работил съм като обикновен емигрант, миели начини, построежи и така нататък година и половина. След това се занимавах по-сериозно с вестника, организиране на събития, ивенти. С доста неща се занимавам, но изцяло с българи, бота по принцип. Инициатива за построяване на български православен храм, тук от няколко години сме инициирали. Опитаме се да построим така един български храм на вярата, тук да могат да събират българите в Лондон. Така че с такива неща, общо взето, работодател съм в момента с един франчайз, българска голяма компания, много големи компании, работодатели помагат на българите да си търсят работа. Така че с такива неща в чужбина се занимаваме нормално всички българи. Един последен въпрос. Какво би върнало Емил Русанов в родината България? Така, сега, желанията понякога са много големи от възможностите. Дори България, тук за няколко години виждам аз, че има някакъв шанс и напредък. И за няколко години наистина може да стане една средноевропейска държава. С стандарт на живот, с справедливост, върховенство на закона и така нататък. За няколко години може да се случи при правилното управление и най-важното чрез обществения натиск, който е липсвал през тези 32 години. Обществен натиск, правилните управляващи. Обаче, да речем, ето, България вече започва да заприлича на една нормална средноевропейска държава. Много голяма част от българите в чужбина обаче са се бетонирали. Децата им са родени там, ходят на училище там, бизнесът им е в чужбина. С най-голямо удоволствие би се върнал в България, когато вече децата са се хванали в пътя и ние в смисъл тук, как да ни кажа, бих се върнал, когато имам такава възможност, нали? Но България трябва вече да е една друга държава. Не може ли неката да идва след 55 минути? Е това най... Питат ме, ти за какво се бориш? Абе, викам, аз се боря ли неката да идва до 2 минути? За това се боря, аз не се боря за нищо друго. Нали, не може ли неката да идва след 55 минути? Не може да има такава корупция и такава бедност в тази държава. Това са основните неща, които нас ни вълнуват. Емил Русанов от вестник Будилник, най-четеният сега онлайн вариант на българско издание в Великобритания. Благодаря ви, да сме живи и здрави, ще се чуем и след изборите и ще говорим отново.